Ергана Николаева от природо-математическата гимназия във Враца е сред 25-те зрелостници, отличени с национална диплома. Възпитаници на 19 училища от цялата страна бяха наградени с престижното отличие на специална церемония в Просветното министерство от служебния ресорен министър. Гергана е заслужила високото признание с пълни шестици по всички учебни предмети и отличен успех на матурата. Носител е и на лауреатско звание от Националната олимпиада по български език и литература.